Склада ми казаха 1,20 лв. на метър беренето. И аз като човек, който не си цени труда, казаха не, ще си го бере сам. Това един испанец е така тук в България реши, ще прави сангрия и купи най-ефтиното вино и става много гадно сангрия. И викам, не мога да разбера, ние в Испания с най-гадното вино правим сангрия. Викам, да, вашето най-гадно вино не е мракниско. Познава човека, който е спрял тока. Така ли? Неговия телефон, но аз се забравям да му се гадя. И мисля да му се обадя да го разпитам какъв е случая с тока и чака след това ще го бия. Че е спрял тока. Май е прекъснат. Нарочно, от Канадел и май защото нещо тук силно да се плаща сметките ли. Това само предположение. Аз това място си го обичам давна. Може би... Първо, защото е готина сграда с дребна полянка, с езерце. Освен това съм имал някакви тук готини купони такива. С готини хора. И като го гледам, че пустее... Даже съм си мечтал, предизвикам да съм хижар на кикиш колко ще е яко и в един момент такъв... Реших я майната му да ставам хижар.